Здравейте! Искам да ви представя обект на Roof Company, който в момента се изпълнява във вилна зона Ярема. Половината от обекта, както може да видите, е изпълнен с система Шлейбах, напълно затворен, с снегозадържащите елементи и обкантващите странични профили. Тази страна в момента майсторите започват да изпълняват, която в момента е с мембрана 180 грамово фолио, което е с нашия бранд Roof Company. Двойна скара. Под тази скара в момента имаме 3 слоя вата петица, която служи за топлоизолация на вашия покрив. Представям ви от тази страна вече завършен покрива. Покривните прозорци, които са обшити, само трябва да се монтират стъклопакетите и може да кажем, че напълно е завършена тази част. В момента виждате монтиран стъклопакет на средна ос на отваряне, покривен прозорец върху нашия покрив. Намираме се от западната страна на покрива. В момента майсторите обшиват, както виждате, триъгълната капандура. Може да видите детайлите, които са изпълнени и оребрението на обличането на челата. Перфектна работа на нашите момчета.